Образованието в България. В България майките гледат вкъщи своите деца до 2 години. Когато станат на 2 години, децата започват да ходят на детска ясла. Там те се учат сами да се обличат, хранят, пеят и танцуват. Когато станат на 4 години, децата започват да ходят на детска градина. Там те учат за природата, животните, света. Учат цифри и букви. На 6 години те отиват в предучилищна група, а на 7 години стават ученици. Периодът от 1 до 4 клас се нарича начално образование, а училището се казва начално училище. След това децата отиват в основно училище. Основното образование е от 5 до 7 клас. Когато завършат 7 клас, учениците имат изпити по български език и математика. С оценките от изпитите те кандидатстват за средно училище. Средното образование е от 8 до 12 клас. Образованието в България е задължително до 16 годишна възраст или до 10 клас. Когато завършат 12 клас, на възраст 18-19 години, учениците отново имат изпити по български език, математика, география, история. Тези изпити се наричат матури. С оценките от матурите младежите участват в конкурс за университет. Обаче в някои университети има още изпити, освен резултатите от матурите. Образованието в университета се нарича висше образование. То продължава 4 години. Студентите ходят на лекции и имат изпити. В края на обучението те получават степен бакалавър. Когато продължат своето образование още 1 или 2 години, те получават степен магистър. Студентите от някои специалности, например медицина или право, учат повече години. Наше очередное занятие подошло к концу. Надеемся, оно было полезным и познавательным. Смотрите видео и закрепляйте знания с помощью упражнений на нашем сайте strangeschool.com. До встречи на новых занятиях. Успешен день! До виждане!